Тази вечер ви присъствате на второто издание на Международния фестивал на лошия вкус. Искам да ви кажа, че пара отворен, виното е 2 лева, заповядайте същото. Също така искам да ви кажа, че ще ви има много филми от производството на Рамбо 13, което е някакъв нов вид синкретично приемане на текста от страна на тази група. Така да се каже спектакъл, може би дори китайска опера, от най-висше естество, разбира се, по критериите на лошия вкус. За мен е чест да представя Огняна Райкова, Ози, посветени на партията и ученическата писъмство. Стихотворението, което ще ви прочета, се казва „Конгрес“, посветено на 15-тия конгрес на Българската комунистическа партия. Стихотворението е носител на първа награда на районен преглед на личното творчество в Ботевски район. Поведи ни, изтопляй нашите сърца, че нужна ни е твоята топлина, трудностите за да победим. Със студенина е днес покрит света, а трябва да го променим. Чувствам твоя дух и усещам твоето присъствие вече. Със знамето на партията години, напред, напред, далече. Здравей, конгрес любим, конгрес с орлови крила. Пътеката към бъдещето покажи ни, зарадвай ни. Ако няма никога война, ужасът на Нагазаки и на Хирошима, ужасът на милион деца, този ужас няма да го има, ако няма никога война. Ужасът на чернокожите и огнетени и на всички страдащи от бедността, този ужас няма да го има,